песен. Да, точно така и това ми е рекорда, като цяло най-доброто ми постижение в България, най-силната премиера до този момент. Не съм го очаквала, но се радвам, защото си го направих сама. Тук няма хитови битмейкъри. Тук стои едно 17-годишно момиче, несигурно в началото, специално за тази песен, но сега като гледам успеха, съм повече от щастлива. Как така сама си я направи? Сама я измислих, просто чух бита за първи път и ми дойдоха всички тези идеи, които чувате в момента. И текста си е твой дори, Текста 50% е мой, да. I'm the queen. I'm the queen, да. Аз съм кралицата. Да, така. Почна ли да се усещаш вече по този начин? Честно казано, I'm the queen, не искам да се приема толкова буквално все едно съм кралица, а искам да покажа, че една жена може да бъде много силна. Искам да покажа, че чрез собствените си качества може да постигнеш всичко. На 17 години ги казваш тия неща. Една жена може да бъде много силна. Да. Известността кара ли те да се чувстваш добре? Да, караме да се чувствам добре, защото това винаги съм го искала. Винаги съм си мечтала да бъда певица, актриса. А готова ли си за нея? Чувстваш ли се готова за този товар? Той е и хубав, но има и негативи влачи след себе си. Ти не излизаш от кориците на жълтите списания вече. Така Това тормози ли те? В началото, да. В началото ги приемах малко по-навътре нещата, но с времето реших, че това не ми носи никакъв плюс да се напрягам. Просто трябва да ги подминавам с усмивка. И така 20 милиона гледания в интернет. 20 милиона. Това как те кара тебе да се... Минава ли през тебе това нещо? Щастлива съм. Щастлива съм много, защото, както казах, това винаги съм го искала. Нали? Не точно 20 милиона, това не съм си го представила дори. Просто нямах никаква идея какво ще се случи с първото парче и се събуждам една сутрин и просто гледам какво се случва, всички говорят за ела и си вземи. Сега ще го видим и него. Да. Всички говорят за една нощ. Да, за една нощ. Ще се случи при тебе това нещо. Да. Колеги, нека го видим и това парче, което е накарало да се почувства по този начин. Какво направи този ден, като се събуди, как се почувства? Аз не мога да осъзная какво се случва до този момент също. Това за първи път става. Ще чупат студиото. Върли фенове на Гери и Никол са се залепили за... Ами това е... Аз цялото нещо... Благодаря ти! На нея казвам. Благодариш. Чакаме ги тия хора отдавна да дойдат. По принцип да, но това не съм го очаквала. Много благодаря за което за тази подкрепа, защото се притеснявам в момента доста. Добре, обаче са малки. Да. Имаш ли по-възрастни или това е групата? Имам, те са по клуповете по-възрастните. Да. Те не ги допускат все още. Не идват в мола. Но има и по-ранни участия, на които могат да присъстват. А по улиците така ли спират ли те? Има ли много хора, които... Да. Обръщат се, говорят ли ти нещо, казват ли ти нещо? Вчера даже ходех на кино и с пуканките, преди да си ги взема точно, снимки имаше и хората ме разпознават. Радвам се за което, защото... Това не те натоварва? Не, в никакъв случай. Не ме натоварва. Чакай малко. Световни звезди, като Роби Уилямс и други, които са минали по тази наклонена плоскост, са стигали до дъното, обиколили са сумати клиники да се лекуват от наркотици и всякакви други зависимости. Така е. Ти готова ли си за това, което чака? Готова съм, но аз съм много силна. Като човек, като личност и знам кои са ми приоритетите. И знам, че не мога да тръгна да се занимавам с наркотици и алкохол, защото това не ми е страст. Нито ми харесва да пия, нито да използвам наркотици. Откъде идва тая сила в теб? Ти си едно 17-годишно момиче. Зодията, може би. Зодията ли? От родителите ти ли? От родителите също. Ти си лъв като Лора, между другото. Да, лъв съм, да. Помагаме, естествено, не само зодията, може би родителите главно. Добре, отхвърлиш, т.е. от греховете, да кажем, въпреки че някой това, което ще кажеш, казва, че не е грях и може и да се прави. Но алкохол не е наркотици, не е секс. Не. Нищо. Не, абсолютно нищо. На този етап нищо рано ми е. Всичко това ти е рано. А изглеждаш много провокативна в клиповете. Така е. Не отричам, просто явно го нося това нещо. Аз даже скоро си говорих с най-добрия ми приятел, казах му: абе, Анди, кажи ми, защо съм толкова провокативна, защо изглеждам по този начин и защо хората ме възприемат така? Нали, медиите ми създадаха една обувка, която е малко по-различна от истинския образ. Ема ти не се дърпаш от тая обувка, да ти кажа. Нали да налагат? Ти умело влизаш в нея. Нека да вляза, да. Стават ми в живота искаш да кажеш, че не си такава. Не, в живота... Гадже имаш ли? Не. Нямам. Детето на мама и тати си, още майка ти е тук с теб днес. Също хубава жена, която като орлица бди над тебе. 3 пъти оговаряме това участие. Днес вече си в студиото. Най-после. Да.
Те ли се грижат за кариерата ти? Мама, поне в татко. началото? Да, майка ми и баща ми са много доволни, че те се грижат именно за това, защото се чувствам най-сигурна по този начин и ми помагат по най-правилния начин. Говореше се, че първият ти клип е финансиран от тях, така ли? Да, Те точно са така. хората, които инвестират в теб. Да. Как кара ли те да се чувстваш по-отговорна, че семейството ти е вложило финансово много неща в твоята кариера? Да, караме да се чувствам по-отговорна и караме да се чувствам по-добре, защото предпочитам да ми помага семейството ми, отколкото някой друг. Особено в началото на кариерата ми. Защото семейството ми ще ми помога по най-правилния начин. То не гледа на мен само като на изпълнител, а гледа на мен и като дете. Две в едно е положението общо взето и съм много щастлива, че точно именно те седят Сега зад още мен. ли финансират клиповете ти или вече Аз мога и инвестицията се възвръща, така да се със каже? сигурност инвестицията вече Играта се обърна. Да, обърна се. Радостна съм за това, защото все пак аз искам да мога да работя, да се оправям сама и да бъда самостоятелна. Не обичам да разчитам на хора. Сега си изкарваш собствени пари. Колко имаш за джобни? Ами, не искам да влизам в подробности колко е, но са ми достатъчни. За училище, за банички стигат ли? Стига се, макар че не ям тесто. Ти си от новата генерация, вие такива неща не Такива правите. съвършени. Не. Добре, вашите какво мислят? Майка ти сигурно като жена може да възприеме, но баща ти какво мисли за това, че си провокативна в клиповете? СЕМ избухнаха Съвета за електронни медии. Да. Което май само ти направи услуга. Честно казано, да. И то доста голяма И то точно услуга. това парче всъщност, нали така? Да, с момиче като мен, това отново казвам, не съм го очаквала. Какъв скандал провокирах, аз това не го търся. Не търся скандал, не търся провокация. Просто имам песен, имам едно виждане за нещата, по който трябва да изглеждам. Идва ми отвътре как